Представи си обувка, която може да се адаптира по формата на всеки крак, а не кракът да свиква с нея. Обувка, която може да се разширява и да обгръща удобно стъпалото. Обувка, която се променя индивидуално по крака ти. Да, вече има такава. Walkmax Adaptive. Adaptive са по-различни от другите обувки с това, че за много кратко време вземат точната форма на крака, така че стават максимално удобни. Избери Walkmax Adaptive. И горната част на обувката и подметката се разширяват до сантиметър и половина по формата на крака ти. Уникалната зоблена подметка на Walkmax е интегрирана в иновативната разширяваща се подметка на Adaptive. За екстра абсорбиращ ефект и пълна защита на стъпалото е добавена анатомична стелка с гел в областта на петата. Обувам Adaptive, когато се разхождам, когато ходя на работа, когато танцувам. Удобни са ми за всичко. Избери Adaptive, иновативния модел на Walkmax, който приляга по мярка на всеки крак. Избери между два цвята – черно и кафяво. Дамските Adaptive са с велкро лепенки, а мъжкият модел е с връзки. Предлагаме ти различни начини на пазаруване. В нашите магазини Topshop, на сайта ни Walkmax.bg или директно по телефон. Вземи Walkmax Adaptive още сега, само за 119,90. Преоткрий удоволствието от ходенето с обувки, създадени лично по твоята мярка. Поръчай още сега на 02 80 843 81. Има и още! Всички модели Walkmax от колекция Пролет-лято 2015 са удобни, леки и иновативни. И всички те са с уникалната подметка Walkmax. Маратонки Walkmax с стелка от мемори пяна. Walkmax мокасини с охлаждащ гел под стелката. Street Style с охлаждащ гел в областта на петата. Walkmax сандали с масажираща стелка. Walkmax балерини с стелка от мемори пяна.